О, здравейте, приятели! Малко настройвах някои неща. Здравейте, това съм отново аз, Кати. И днес ще се чудите защо съм пред планината ли? Защото днес ще ходиме горе в планината. И както винаги трябва да вали дъжд, когато винаги правя това видео. Това е вятърна мельница. Добре, чудесно да се качваме нагоре. Ужас. Никога не си свалям този джетпак, просто е доста полезен за някои неща. Да, искам да ви кажа, че днеска не съм отново сама, пак моят брат ще участва, той е по-късно ще влезе. Ай, бастуни, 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 бастуни. Бастуни. Така. Той след малко ще дойде, сигурна съм. Хайде да отиваме горе на риболова и да ловиме, докато го чакаме. Може да видите горе, там има горе едно езеро. Там горе има едно езеро, което е ледено езеро, не е обикновено. Там има много различни риби, които има в океана. Това ще има нека разгледаме, докато чакаме брат ми да влезе в играта. Аз знам, аз ще го джойна. Ще ви покажа как се. Паднах. Събужи се, Хоп, събудих се. Така. Хващаме въдицата и почваме да ловиме, докато очакваме брат ми да влезе. Айде нещо. Ето я рибата. Ето я. Идвай, голям шаран. Идвай при мене. За този шаран ще ми се чука. Така. Айде. Айде бе, почти остана. Айде. Така, фанахме голям шаран. Тук ще сложим на студено, ето така. И продължаваме. Не. Ще става така. Продължаваме. Докато чакаме, аз ще го дойна после. Да всичко ще е наред. Ето, фанахме. Фанахме го. Не, изпуснах го. Не тук да ловиме. Голям шаран, връщай се от тук всъщност. Чакай, че аз ще се отдава. Той е риба, ама все пак аз не съм риби, няма да оцеля вътре в водата. Тук между другото има хекс. Може да вземем една чакай да видим какво има тук в този хекс. Ема си хексовете. Какво ще стане по вода? Няма да се налага много. Изчакай да джойна брат ми. Така, кое беше бутона? Бутона го забравих. Кое беше? Да, escape от това. Така. Чакаме, тук трябва да се появи картинката на моя приятел, всъщност не е приятел, моят брат. Ето тук в тази картинка. Ето на мене. Случайно, ако се чуете къде ми е хеликоптерската шапка, просто се възмених, защото все пак сме там на зима, в планината, студено и сложих си по-такива панталони дебели и качулка. Джетпака никога няма да го махна, той е облак, той ще ме топли. Той е едно от дебелите неща. Добре, той ще се появи в картите все пак.
Да, това се случва, когато поканиш някой. О, вижте го, той излезе. Костюм. Така. Не, ламцел. Да, този скин. Ако се чуете кой беше другия скин, тогава баща ми играеше с брат ми. Нямаше особено отбор на някои неща. Чакаме между... Така, изчакайте, този ли беше бутона? Да. Така, хоп. Готово, поканих брат ми, той трябва да дойде след малко. Трябва да появите картинката, както казах. Както видите долу, значи долу вляво наяво се вижда, че 5 минути ще вали дъжд и после ще спре. Така, чакай да натисна това. Да, тук... Чакай. Да, така, добре. Чакам. Съм тук. Чакаме, така. Добре, докато чакаме брат ми да се присъедини, той вече се присъедини. Ето го, винаги ракетата. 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 О, видяхте ли пожарната кола? Така спи. Така. Това е, за да може да говорим. Така. Влизам в света. Marvel. Маля, защо игра на PlayStation 1? What? What? What the kill? Шиш! Ето го, брат ми. Те, здрасти. Опчена шиша! Къде ми е поканата? Шиша. Питай ме къде е поканата. Абе, нали последно си ме поканила, бе? Къде му и нещо? Абе, чакай да излезем в света. Абе, я говори малко по-силно, че не се чуваш. Само се чувам всичката публика. Къде си ти? Ма я пусни още една, че е нещо фейлна. Ко фейлна, бе? Айде, чакам те. Къде си на картата? Аз чакам ти да ми пуснеш още една покана, защото нещо... усети се. Готово, пуснах тия. Здесь. Сега трябва да стане нещо по-хубаво. Аз сега винаги ще стане някаква си работа. Добре, ето, влезах в света, чакай. Ама че малко то не се знае дали въобще ще бъда там. Ето, те виждам ти картинката. Да, аз съм тук. Къде си? Аз съм Ти си някакъв си облак. Добре, облак. идвай към мене. Искам да се проверка. Не искам да съм ракета, аз ще бъда нещо друго. Добре. Някое друго същество. Аре, бе, ту с гардероб умре. То ми се бъгна почти всичко. Господин Бургер. А те всичко ли? Добре, той е станал окей. Да видим. Защо вратата... Боже мой. Мишо, всичко наред ли с градинарските неща? Шит, бъгна ми се. Мишо, всичко наред ли е тук? Гледай, предметите даже не мога да ги усетя. Дубликираха се. Нови предмети се дубликираха. Китарата лети. Още ли е тук тази китара? Стига бе, предметите се дубликират при мене. Ако взема тази китара тук. Китарата вече изчезна. Да, това е статично. Супичката. И тя също.
О, не, имаме проблем. Всичко се дубликира тук. О, добре, хора, Момент. докато те си оправят там нещата, ви казвам да лайкнете видеото и да се абонирате заедно с Едва камбанката. бутон ще проработи. Целта ни е 10 лайка. Айде, ще можем ли? Разбира се, О, не, ще 10. можем. 10 бе, 10. 10 лайка. Така. О, даже не мога да спя. Ето, не мога да спя. Добре, може по друг начин да оправиш проблема, че при мен е всичко... на с китар, дед говорех. Китаровски, що си се преместил? Що? Кажи ми са. Хора... Отивам. Аз просто... Не, даже и туалетната не мога да използвам. Имам много голям проблем с мене. Трябва определено да си гръмна етажа. И... Уй... Какво гръмнахме? Дупликиране на предмети. Само дето можеше за малко. Защо много дивани? При мен изглежда, че има много дивани. Има някои, които даже не могат да се пипат. Аз мога да бъда само като скрити дивани. Даже и телевизора. Дубликира се телевизор. Даже не мога да използвам, даже и копче не мога да натискам. Ето, натиснах копчето, ама асансьор... Така ли изглежда всичко? То асансьор няма. Топа асансьор няма. Добре, що няма асансьор? Чай са. А къде е другото копче? Аз слизам вълшебно. Оле, майчице. То с не говори. То трябваше да приказва нещо. Тук. Няма никой. Оле. Какво? Аз съм си купил втория етаж. Защо казва, че няма нищо? Защо показва, че аз не съм го купил? Да, третия етаж е много модерен. Даже не мога да видя колко струва. Аз мисля, че превъртях. Няма коли. Има кола. Ама проблемът е защо вратите... Аз ги пипвам, нещо не може да ги създаде. Ето не мога и това използвам. Аз от цялата работа нищо. Чай. Втори етаж. Аз се качвам вълшебно. Ако искате да видите как изглежда... Не знам как да ви го покажа, обаче изглежда много кутичко. Ти спря? Мяу. Вече най-накрая се оправи. Добре, да. Да. Добре, това се оправи, предмета се оправи. Зачай са. Най-сетне оправи се тъпо. И нещо. Прави ли се вече всичко? Аз 2 часа между другото спя, за да те чакам. Птичка. Изда. Добре, те идвай към мене. Аз се чакам със старата ми джипка. Кинг. И нещо. Мисля, да бъда ли ракета? Не, аз ще бъда летящ викинг. Аз ще се остана с ракета, после ще преценя какво правим. Защо съм се гличнала в леглото и ми се върти ръката? По-скоро при мен се е бъгнал това. Не знам дали да суса или да бе. Вашата шапка.
Така, спя както трябва. Така, ляна Судолет. Тя си мрънко, като никто си спи. Яката. Днеска ще се ветим. Аз в момента си избирам и имам парашут. В момента трябва да преценя с какво да бъда. Аз мисля да си сложа нещо хубавичко. Златните панталонки, аре, аз лявам спя. Рано случай и това ми променило. кой е пуснал това, бе? Дене. Днеска запалихме главата ми и днеска ще се... Добре, те идвай към мене. Къде е телевизорът? Го телевизора. Що не са ми го оправили? Що не са ми го оправили? Така, аз през това време не знам да изкарвам ни кола, с което да излетя. Дай, после трябва да скачваш на моята стара джипка. Добре, аз се сетих с една идея. Където асансьора не ми е заредил. Проблемът е, че асансьора не ми е заредил въобще. Макар че чай са. Да, и вратите също. Това е малко странно. Аз направо ще ходя като пич. Значи аз направо с хеликоптер ще дойда. Добре. Чакам те. Чакал те. Катерина Стайкова. Кати, чух по новините, че ти си направила облачни взриве и си убивала децата. Да, вярно е. Добре, защо виждам хеликоптер да идва към тебе? Да, виждам. Айде, качвай се в моята стара джипка. Чакай малко. Вече къснах, аз още стоя в сградата и се оправям. Веднага излиза от колата. Веднага. Веднага излиза. Стига, качвай се вътре. Колата. Не, аз ще се качвам на багажника, аз ще съм ти светлинка. Добре, вече. Аз съм ти светлинка. Давай, пътуваме. Да ви опуша аз с... Айде, карай си до планината. Днес ще покажем една стара планина. С планината, тъкмо с моята свещ ще се топлим. Малко те пребиха. Да, аз преди живях в оная голяма двоетажна дървена скапана къща. Сега то спич с моторчето ще ни гони. Накъде литваш, бе? Прибих се от цялата работа. Този с мотора го няма. Продължаваме. Има катапулт, с катапулт ще литнем. Ще настроя катапулта към планината. Да си караме. Накъдето се намираш ти, натам ще насоча и катапулта. Кемпер. Тук има кемпер. Ясно, сетих се на къде си се. Трябва да завърти само катапулта на там, където се намираш. Чакаме брат ме да дойде, както каза, с някакъв капату. Не ми е скапан катапулта, бе! Аз казах, че ти ще идваш с катапулт. Добре, изгледа, че кукичката се направи по-голяма и с по-дълга пръчица. То въобще не ме изстреля. Да.
преместя напред. То по-пре ще трябва да го дръпна, за да стане късно. Как да мръдна туска? Как да... Айде, чакал ги, чакал. Аз ще се един нагоре с Мръдни бе като такъв. Сериозно ли се за клещи? Ами имам нужда от помощ, трябва да преместя катапулта. Ненормалник. Що си тръгна с тази кола, бе? Ще да ми върши много добра работа. Ами ти само ли ще да слезеш от колата? Да, обаче, баси... Парад. Полиция! Ей! Трима полицаи. Добре, значи първо ще ти бутна колата. Сериозно ли туската пулса тази роля ще ми играе? Тук съм Теди. Добре. Щом не става от едната страна, значи от другата ще тествам. Теди, чакам те да скачваш. Готово. Аре, чао, полицай такива. Жалко, че катапулта не ми вършеше. Добре, да е същия път ще те убия катапулта. Айде, тръгваме. Сега гледай да направиш някаква глупости. Ето, направил си глупост. Айде, качвай се. Качвам се. Айде. Ще си пускам. Ти ще топли всичко там. Да. Уй! Така, тук сме ти ударе. С асансьор. С асансьор мисля, че може да после да ви. Време ще ти да поспя, а ще ти бъде когато си такова, за да прави. Аз ще те хвана. Пакът ти лети между другото. Не знам как се. Не ме чу. Или по-скоро по-късно ще пусна светлинката. Когато влеземе. Виж, аз как съм се облякла. С топло неща. Ти самия си топъл. А ти защо нямаш гащи между другото? Добре, стига си показвам някакви знаци. Престани. Така. Стигнахме. Тук сме влизали вътре, Тук размразих малния човече. Смога ли да открадна това? Не мога. Там има нещо. Тук няма. Леденик, айсберг. Умише и патва. Добре, мисля, къде тръгваш? Добре, те трябва да седнеме. Така. Аз сега тръгна на някоя посока. Не мога заради тъпата патка. Не мога да мръдна. Ко ти стана? Не мога да мръдна заради тъпата патка. Тръгнахме. Май, ние чупиме айсберги между другото. За сълчината.
О, тук сме. Тик се попаднахме. Пингвинът такива. Пингвините. Ударъците ви ще отидат на кино. Тук 3, внимавай. Тук са 2, пингвините. Теди, хоп, аре, хвърля. Теди на 3. Скачаме Виж, вътре в има дупката. мач. Има мач. Паднах вече в дупката. И съм без Да съзнание. си. Ей, сега идвам и аз. И чупя айсбергите. Не, айсберг, бе. Айсберг е голям лед, онзи. Дет- Ой. Ох. Ох. Чакай. О, излязах. Ето тук сме. Има стълбички да направя. Сега вижте хора как си една спокойна, просто сме епикстер. Качваме с нагоре, този път ще падна в другата дупка. Чудесно, ето така, почти стигнахме. Ой. О, Теди, здрасти! Тук сме много прелезни, да се постарайте за мен. Заседна. Се крият отгоре. Така, качваме се. Хоп. Този път така, тръгваме! Тиларе! Тръгваме! Какво се завъртяхме тук, бе? Ще се бърне шейната. Този път се фърлям ето. Какво ми скачаш? Ей! Така, какво е това тук? Хокей. Че казваш? Окей, къде е топчето? И коса са наредили на тази празна маса, бе? Аз тя да се фърлям дупката, а вие правите каквото си искате. Аз отивам ей тук да се фърлям. Тук има още жени. Паста. Теди, идваш ли? Хайде, че тук е една хлъзга назаде. Хлъзгаме! Хайде, идвай! Скачай в тази медена дупка, по-скоро лед, не меда, ледена дупка. Теди, хайде да е на кралето момче. Така, хайде да скачаме в ето тази дупка. Идвам ти ударе. Аз си чакай, просто ще се отпусна.
Следващия дума, където се иска хора. Аз се бутам като да не казвам. Идам тези. Ой, ах. Прибих се. Тук има някакъв лупинг. Ама как се времето да... Тук сме при ето тази снимка на тези чудеси, някакви чудовища. Тук има някакво... Това е вълна, хора. Това е вълна. Взехме вълна и може да се тръгне. Аз има вълна. Благодаря вълната. Това прекрасно. Тук сме. Така сме ти ударили. Това ме е стъпка или се камъни? Така. Дръж вълната. Снежко. Скачаме. Чакай бе, Теди, пусни бе, човек. Фанах я вълната. Какво е това тук, а? Търси на съндъци. Дадох и вълната. Теди, хайде да тръгваме с кемпера на някъде. С кемпера. Но чакайте малко. Оставям с изпълнителното. Ще ходим с кемпера някъде на следващия епизод. И предлагам да свърши видеото. Искам да лайкнете видеото веднага. Имате 5 секунди. 5, 4, 3, 2, 1, лайк. Трябва вече да сте го лайкнали. А от мене, чао! Чакай бе. Чакай малко, Теодоре. Първо, я си загази тази сеши, дай златото на мене. Дай златото. Дай златото. Дай го, казах ли. Значи. Сега ще настроя тези настройки. А се гръмнеш. Айде. Ела тука. Ела тука. Ела тука. Ау, кемпера, ау. Хайде бе, бастун така, бастун, черна, мръсна свещ. Абе, казах ми дай златото. Дай златото, бе. Дай златото. Какъв си досаден и гнусен и мръсен. Добре, чао. Всъщност няма чао, идвай тука, бастун. Бастун. Идвай тука, бе. Идвай тука. Айде, върни това нещо. Веднага. Ще те ги накрая тази. Айде, дай ми златото. Дай златото, бе, Харпоне. Ти се заклещи, какъв си го пак смешен. Тя да говоря на истата. Остави ме. Айде, връщаме го на местото. Айде. Заклещих се.
Абе, ти какво си крадеш като плюваш, бе? Търсачка, не ми трябва търсачка. А ти какво продаваш, Атверка, а? Ще ми се оправиш, бе, Викторе?